Здравейте, аз съм Яна. Нещо ми липсва. Здравейте, аз съм Сисо. Добре дошли в нашето видео за поредна седмица. Днес на гости ни е нашия тон режисьор, оператор или там. Какъв е точният термин, не съм сигурен. Иво. Чай, той къде бе? Не знам, липсва. Режу. Естествено, може да кажеш нещо за себе си. Здравейте! Аз съм монтажора, оператора, саунд дизайнер, специални ефекти, оператор. Днешното видео е на тема 100+. Благодарение на него имаме над 100 сабскрайба още от първото видео. И естествено почти 1000 гледания. То... Не стават свирките. Така, като за начало... Сега си до халата! Като за начало решихме да отговорим на някои от вашите въпроси от една група. Ти така нещо въпросите да се намериш. Въпросите са... Първо от Велислава Стайлс. Харесвате ли Теленор? Извиняй, обаче аз съм на Viva.com, тия Теленор са гати бузата. Теленор ми звучи като реклама на матраци. Представете си следното. Чуваш в магазин за матраци. Здравейте, искам да си купя матрак Теленор. Чу рекламата по телевизията. Искате ли матраци? Не, искам матрак Теленор. Следващия въпрос е от Яна Ц. Какво ви изкарва извън небе? Че ме изкарваш извън небе? Кал под обувките. Нели С. Лилова. Какво мислите за хейта в първото видео и той ще ви попречи ли да снимате в бъдеще? Ами всеки си има мнение, добре да има и негативно. Няма да, по никакъв начин няма да ни попречи да продължим се забавляваме. I don't give a fuck about you! Верито Асенова пита. Като сте мега ядосани, какво ви помага да се успокоите? Музика, Картофи, пържени на картофи, варени картофи, белен на картофи. картофи. Точно така. От Стефани Барутова. Здравей отново! Поздрави, както казах, мамата, ти и всички около тебе. Съществуват ли еднорози? За Бога, момиче, ние сме еднорози! Питаш дали съществуваме? Той има 2 рога. Да, аз съм уникат, с 2 рога съм. Питай се какво мисля за Надя. От Светито Станева. Надя. Значи, блондинка е и е момиче, нали? Да, сигурен съм, че е момиче. Точно така. Пекана е, има Golden Retriever, женски пред това. Много готина! Пекана е! Има мъжко руско име Надя. Мими Атанасова пита. Помните ли първата си целувка? Не. Аз се помня, беше в 4-ти клас. Беше в 6-ти клас. Моята. Бех голем играч. Сега ще помня. И още съм. Но не съм свободен. Знаете. Следващия въпрос е от Аника Карцелска и това е въпрос директно към мене. Сисо, харесва ли Ланди? Така ми излезете риската. Драга ми Аника, според тебе аз харесвам ли Ланди? Александра Христова. Карали сте се и ако да, за какво? О, да. Да. 3 дена подред се карахме за това видео, кой какво да прави. В крайна сметка аз бях права. Не, разбира се, Козирога от мене... Аз бях права. Това бяха въпросите за днеска, а на вас дамата съм ви измислила една игра. Значи, благодарение на Бейби Мирелка, яка се кефишме много. И мен? Тя ми даде идея да направим една игра. Значи, 2 от нас са със слушалки и третият казва на един от тях някаква фраза или изречение или дума. И той трябва да каже на следващия и така да се получи нещо като развален телефон. Майка се е вал. Предай нататък. Майка ти е курва. Майка ти какво ще прави? Къде сега?
Супа топчета. Супа топчета! Супа топчета! Точно така! Чудо правилно! Не можеш да пееш. Нощ за тебе. Не можеш да пееш. Не можеш да пееш? Сега аз ще ти кажа нещо. Не би с***ката. Него трябва да му кажеш. Оранжевите пети. От кога се с маската? От кога си с маската? Оранжевите пети. 50 нюанса боза. Обичаш ли да пиеш боза? Я пак. Без повтаряния. Капела боза. Казах 50 нюанса боза. Какво? Коничуа. Ком се чува? Там се черва. Коничуа. Благодаря ти, че дойде да ни погостуваш, но сега моля се изчезни, че имаме да завършим предаването. Адио. Махните. Добре. Ако видеото ви е харесало, дайте палче нагоре или 2 или 3 или колкото може да повече! За да видите канала на Иво, ще го намерите долу в описанията, както и канала на Бейби Мирелка. Мирлина, обичаме те! Аз съм Яна. Аз съм Сисо и ние бяхме Purple Unicorns! Чезни от тука. Terrorista. Заявка махне. Аре, казвай му нещо! Значи, какво се случи току-що? Той е с пижама. Така, нещо, въпросът е да се намериш. Ми телефон. Пак издирваме телефон! Не го тури този телефон! Виж тук.